летище Килиманджаро. Джиповете на местната фирма партньор на Profit Travel ни чакат. Всички сме настанени по джиповете. Първокласни, излъскани, Toyota, Land Cruiser. И се отправяме по пътищата на Танзания. С кратка почивка. С спиране, фотопаузи за езерото Маняра, където ще ни е първата нощувка. Седем часа сутринта е на изгрева на слънцето на езерото Маняра. Ние сме в лоджата. След малко отиваме на закуска. Птичките пеят, времето е хубаво, приятно повъхва. Днес ни очаква чуден африкански ден. С джипове към кратера Ngorongoro и приятна разходка сред дивата природа на Африка. My friend, what is the name of the bacteria in the yogurt? In the yogurt? Yes. Is Lactus Bactericus Bulgaricus. Yes. Yes. Okay. Jumbo. You know, Lactus Bactericus. Мачука всичко много е. Много е. Бон апети, лактус, май, лактус, бактерикус, българикус, йогурт. Лактус, бактерикус, българикус. Yes. It's a typical logger. Акуна матата. Дуюх, якуна матата. Млеко. Млеко. Ма аз го обучавам тук сутринта от 7 часа, бе. И след това го изпитвам. Добре утро! 9 часа сутринта, Серена Маняра Лодж. След закуска, след малко се товарим по джиповете и поемаме по нашата дневна програма. Изкачване на кратера Ngorongoro, джипове, спускане долу в кратера, сафари. Всичко е наред. Много хубави, много приятни африканци. Вече знаят толкова много неща за България. Лактус бактерикус булгарикус, българска роза, бяла роза, чудни хора. Днес, 29 август 2019 година. 11 часа и 11 минути. Вече сме в парка Ngorongoro. Сега отиваме към панорамната площадка, която е на 2600 метра. Тук са така наречените мъгливи гори, които приличат на дъждовните. Джунглата, само че тук водата е под формата на мъгла, на изпарение. Вашия шофьор, Коко, is this possible you
you to be Coco for us. Yeah. Coco. Coco, yeah. Coco. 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 Нашия джип. Шест човека плюс главния секюрити. Секюрити на групата. Въоръжен с пистолет. Въоръжен и опасен. Да. Тук сме семейството Пазови. Валентина, Сияна, Мелина, Юлия. Ето, Юлия. Харесваш ли са? Добре, Дарина и мъжкото присъствие. Христо. Христо, секюрити Анастас и нашия шофьор. Friend, come here. So from here, are we going to stop on the viewpoint? Yes, yes. Our driver, what? Chanel. Chanel. Yeah. Coco Chanel. Coco Chanel. Coco Chanel. Yeah. Yes, нашия driver, той е много fashion. Много fashion. Thank you. Ехо. Ехо, събудете се. Тук се изкачваме постепенно нагоре, защото Ngorongoro е пред нас. За да стигнем до чекпоинта, след което вече сме в националния парк. Тук пътя, който пресича и Серенгети, е свободно движение, но малко по-настрани вече са защитените зони. Стадо биволи. Вижда много умно, заплашително. Дано разпознава символите на Симба, нашите партньори от Танзания. Тези са равнинните, докато има и водни биволи, които са по реките. Това е стадо от Суменото езеро, се вижда в далечината. Сега през сухия сезон на август месец, най-сухия, част от езерото е солено и като подухне вятър разнася солта навсякъде. Ние се приближаваме към соленото езеро и сме в царството на биволите, които се пресичат тяхната си магистрала. Тук като на гости. Братче, антилопче, ще напуснеш ли да мене? Значи, по принцип, това, което каза Коко, че те, независимо, че тревата е жълта, нали, суха, защото сега е сухия сезон, те се похапват. Опа, това са стресна нещо. Кой е стресна, братче? Плашливички са. Животни, зебрите правят фотосесия за нашата група. Ще стане май сутка снимка. Това е най-добра снимка. Коко Джамбо! Джамбо! Джамбо, Джамбо! Коко Джамбо! Шанел Коко, нашия рейнджер. Ей, голямата вълчица на Ngorongoro. Гуд! Симба! Симба! Love, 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 love
кралица Симба на езика на суахили, значи лъв, лъвче. Дясната страна, женска лъвица, тя е водещата в отглеждането на малките и в ловуването. Перфектен убиец. Перфектен убиец. Женските са тези, които отглеждат малките и ловуват, набавят храната, но когато убият жертвата, първи се храни мъжкия. Първи се храни мъжкия. Единствено водеща роля мъжкия има, когато гонят големи животни, като жираф, например, но тогава ролята на мъжкия е да подгони голямото животно към клопката, която правят лъвиците. Те разкостват след това жираф, каквото е, и пак огощението започва с мъжкия. Затова в един прайд има един или два мъжки, които обикновено са братя и не са толкова агресивни един към друг, а женските, които са около него, са поне 3-4 пъти повече, 7-8. Се към мястото за обяд, където не само туристите ядат, но и лъвовете също похапват. Има и хипопотами, те също се нуждаят да ядат, да поддържат теглото. Време за обяд. Всеки изяжда другарчето си. Стадо джипове отново. Прайд, във всеки прайд има по 6. Почивката край езерото, обедната почивка, сандвич, туалетна, кафе, вода. На стадото. Тръгна по-големия и по-малките веднага след него. Ето зебрата. Те са в пълен синхрон с антилопите гну. Навсякъде са заедно, включително в миграциите. Включително на пашата. Те не са антагонистични един към друг. Ядат едни и същи растения и треви, но различни части от тях. Така споделят трапезата. Без да има война за територия, война за храна. Антилопъгно и зебра. Тези зебри са от така наречените равнинни зебри. Ето тя се чеше, да. Равнинни зебри. Окраската на равнинните зебри е много ярка, много черните ивици са много дебели. Има друг вид зебра, която е планинската, там са много тънки. Много хубави животни. Много грациозни, като магаретата и като конете ревът, дават такива. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
че има изключения. Някой път много рядко ядат, нападат живи животни и ядат прямо. Много рядко. Много рядко. Чита се, че когато има извратеност, когато няма достатъчно минерали от някъде, тогава нападат. Иначе са вегетарианци. Седем и половина вечерта в лоджата Сирена Ngorongoro. Това е масата на нашата група, българската група, специално запазена до камината. Тук на 2000 метра морската височина става хладничко, затова е камината. Има отопление в хотела, много е приятно. Дневните температури са около 25 градуса, но сутринта падат до 15 градуса. След първия успешен ден в нашето сафари.